Давай, Пелагия, тропни един път. Чакай, не е за тропкане. Така. Една усмивка. Хвани, Пелагия. Хвани я за ръката. Хайде, троп. Какво весело. Чакаш. Какво да прави? Чак. Няма начин. Айде, тропка ми е край. Време за обяд. Айде, тук снимай, и тук. Ето да. Давай. Браво. Така, давай така, тук още един дърклия. Така. Браво. Сега че мога поне. Нищо е ти много си. Аз съм настроение. Айде да поседнем. Давай. Няма сядане. Еха.